По традиция за Великден и Гергьовден на трапезата ни присъства агнешко месо. Дни преди двата празника проверяваме колко струва. Влизаме в произволно избран месарски магазин в Пазарджик. Хората се интересуват за цените на агнешкото, българско ли ще бъде, и от днес вече имаме българско прясно агнешко. А по ваши наблюдения, купува ли българинът за тези празници агнешко месо или му се вижда малко по-скъпичко? По принцип купува, но цената наистина е доста скъпичка, но всеки гледа да си отдели парички и да си купи за Великден, за празниците, да си хапне. А от кога работите вие в този магазин? 16 години. В такъв случай да ни кажете в сравнение с миналата година какво е увеличението на агнешкото? Около 2 лева, не повече. На килограм? На килограм. Цената на килограм агнешко тази година е между 28 и 30 лева, в зависимост от коя част на животното е месото. Така, 3 килограма агнешко, необходимо за празничната трапеза на 4 членно семейство, излиза около 90 лева. И дропсърма, и агнешко, макар и малко, но по традиция трябва да има. Ще има, да. Как ви се струва цената тази година? Как ми се струва, като всички други цени? Не знам, не мога да ви кажа. За мен е висока цената, защото съм пенсионер. Но за хората, които имат високи доходи, предполагам, че не е чак толкова висока. Като знам, че не се произвежда лесно, не се отглеждат лесно животните, това ми е пределно ясно. Така че, какво да ви кажа? Те държите ли да бъде българско месо? Държа задължително всичко да е българско. И месо, и зеленчуци, и плодове, всичко. И питам, доколко ми казват истината. За всички, които са решили да сложат на празничната си трапеза традиционното агнешко, съветът на инспекторите е да следят за качеството му. Клиентите трябва да обръщат внимание на това дали месото е свежо, да няма ослизяване, да е розово. И това са признаци, които показват, че месото е прясно и правилно съхранявано. В случая месото е придружено с търговски документ за произход, който гарантира безопасност, документа от обект-производител. И е съхранявано съгласно изискванията и обозначенията, които са подадени от производителя. А за да сте сигурни, че месото е от българска ферма, търсете такова със син печат. Той гарантира родно производство.